Оплаков, входящ номер 1262 от 12 февруари 25 ОС приема предложението. Давам думата на Петя Тотева. Тук, докато тя идва, ще направя предложение да се допълни проекта за решение. Великотърновски общински съвет определя 30% от постъплението след продажбата да се използва за финансиране на изграждането за основен текущ ремонт на социалната и техническата инфраструктура на територията на населеното място село Оплаково. Заповядайте, госпожо Тотева. Уважаеми господин председател, дами и господа, потвърждавам даденото от мен писмено становище за прекратяване на съсобственост чрез продажба в село Оплаково. Благодаря, колеги. Гласуваме първо 30%. Допълнението за 30%. Госпожа Тодорова, така като мене бързо говори, става ми за реклама за лекарства. За 0 против 0 въздържали се и предложението в цялост така направената промяна. Опитайте новата серия DAF Advanced Care с аромат на драконов плод и кокос. И хоп! Виж колко е лесно да се подготвиш за училище, когато пазаруваш от Озон. Всичките пособия, аксесуари, учебници. За 0 против 0 въздържали се. Приема се. Учредяване право на строеж върху